Продължаваме политическите разговори. Сега при мен е господин Ангел Янчев. Добър вечер. Добре дошли, господин Янчев. Представител на политическа партия Възраждане, номер 12 в интегралната бюлетина. Вие сте водач на листата на партията в град Велико Търново и сте в листата на партията в град Кърджали. Каква е връзката между Велико Търново и Кърджали? Връзката между Велико Търново и Кърджали на времето беше бързия влак на София Момчилград. Русе Момчилград, исках да кажа. А иначе да. Пряката връзка е, че съм роден и израснал до 19-та ми година и учил в родния ми град Кърджали, а от 31 години заради Великотърновския университет и ред други причини съм великотърновец и до ден днешен. Вие сте един от популярните преподаватели, ръководители на учебно заведение, но напоследък намесиха името ви заради Националната природо-математическа гимназия тук в София. Кажете, каква е истината? Всъщност това намесване на името ми аз го видях днес преди обяд. Да. И то е изключително неподходящо направено от едно българско училище с статут на национално. Разбира се, има предистория. И предисторията е, че преди доста време вече, някъде към 24-ти, доколкото си гледах днес кореспонденцията, с народни представители от Възраждане се свърза майката на един ученик от МПМГ. Този ученик, който е повторил 9-ти клас. Точно така, да. За който вече има репортажи и по телевизиите. За там който, знам за това. Да, за който имаше репортажи преди няколко дни в един от каналите в социалните мрежи. Ученика заедно с майка му. Става дума, да, за този състезател по математика на Националната природно-математическа гимназия, който е оставен да повтаря в 9-ти клас, тъй като не толкова той, колкото майка му е в, по-скоро учител е в конфликт по география. Учител е в конфликт с майката на ученика и всъщност вчера и Софийски районен съд се произнесе по жалбата на този учител срещу майката, като съответно решението е срещу учителя и в полза на майката, но не познавам детайлите на това дело. Не, няма никакъв смисъл да... Майката се свърза с нас от Възраждане, с повече от един народен представител, именно за да потърси и съвет за дейността спрямо нейния син, който на три пъти е оставен на поправителни изпити. Това, разбира се, не е недопустимо, но имаше редица грешки, които бяха допуснати от ръководството на Националната природо-математическа гимназия. Моето име беше замесено пряко на въпроса ви в това официално становище на Националната природо-математическа гимназия, публикувано на сайта на МПМГ, заедно с 8 въпроса към мен, забележете. Като последния въпрос е даже искане за снемане на моя имунитет. И причината само да е, че написах... Само да кажа на зрителите, че вие в момента също сте депутат. Да. Ще го обясня. Да, както вие знаете чудесно. Причината е, че споделих един видеоклип с ученика и с майката преди няколко дни и написах само 2 изречения, господин Колев. МПМГ има проблем с нас. Сега, дали това е вярно? Всъщност, преди 2 дни народен представител от Възраждане, Георги Хрисимиров, зададе въпрос за писмен отговор, такива в момента са допустими по правилника за дейността на Народното събрание, към министъра на образованието в връзка с действията на МПМГ спрямо ученика Росен от 9-ти клас отново за втора година. И ето става с нас. Освен това, преди месец време някъде, друг народен представител от Възраждане, госпожа Рая Иванова, зададе друг въпрос към министъра на образованието, отново свързан с МПМГ и с неговото финансиране, най-вече в контекста на това какви суми от частни уроци и курсове, частни уроци е популярното, образователни услуги срещу заплащане, е дефиницията, е получило МПМГ няколко години назад. Те са колосални, между другото. Но ето, МПМГ наистина има сериозни въпроси. А според мен най-сериозният въпрос е,
че българска образователна институция си позволява да се държи като политическа партия в предизборна кампания, задавайки въпроси на народен представител. Тук не става дума за спор между двама директори, примерно в социалните мрежи и така нататък. Става дума за официалния сайт на Националната природно-математическа гимназия, където поименно съм споменат с тези нелепи въпроси, дали съм се чувал с директора и дали ще си сваля, ще поискам да се откажа от имунитета. Да, се чух с директора. Добре. Преди много време и се чух чисто колегиално, като човек, за да му кажа, че пред мен е документ, с който той, с подписа си, е насрочил поправителен изпит на същия този ученик по време на учебен час по биология. Разбирате, това е абсолютно недопустимо. Тоест ученика има задължителен учебен час и директора му назначава изпит. Ето затова му се обадих. Чисто, дето се вика и колегиално. Нали, да му кажа, че са сгрешили. Все пак това училище има претенция за елитарност. Има статут на национално. Те нямат опит. Така е, да, но... Опит с поправителните изпити. Дайте и това да го обсъдим подробно и след края на изборната кампания, защото сега времето трябва да го използваме и за други неща, но има още нещо. Забранено е, господин Колев, забранено е на българските учители, на българските директори да осъществяват политическа дейност. В случая, пак казвам, МПМГ се държи като политическа партия, то не е. То не е регистрирано по закона за политическите партии. Той е юридическо лице, второстепенен разпоредител с бюджет на Министерството на образованието. Mm-hmm. И това училище си позволява политическа атака от своя официален сайт срещу народен представител. Тъй като в това число е благодарение на, или по-скоро за срам, на един от възпитаниците на МПМГ, господина Денков, който днес също излязъл срещу Възраждане в защита на училището, което е завършил, има промени в Конституцията и всъщност ние сме действащи народни представители до клетвата на новия състав. Така е, така е. Освен това, имунитета. Господин Денков настоя и прокара промени в закона за предучилищното и училищното образование, срещу които ние от Възраждане тогава бяхме категорично против. Имам предвид парламентарната група и лично Костадин Костадинов със свои изказвания и в комисията по образованието, тъй като беше член тогава там, и в залата по време на обсъждането. И с тези промени се забрани на учителите, както и на директорите, да осъществяват политическа дейност. Тоест, извършено е тежко нарушение на закона за предучилищното и училищно образование от страна на МПМГ, за което аз още тази вечер, след края на студиото, ще знам въпрос писмен към министъра на образованието по отношение на неговото становище, доколко това е допустимо и какво ще предприеме. Добре, това вие ще си го решите, обаче да ви задам директно въпроса. Да. Агент ли сте на Америка за България? Благодаря ви много за този въпрос. През последните седмици многократно народни представители от Възраждане по време на гостуванията им в различни телевизии с такъв национален и общо не много български Малко силно го казва, по-скоро възпитаник на Америка за България. Така, да. Задават този въпрос и споменават моето име в този контекст. Това, разбира се, дължи и на декларациите, които от Възраждане направихме по отношение на Америка за България и на други действия спрямо при съдружните фондации, като заедно в час. Агенти, който заедно в час. Да. Сега, благодаря ви, че ми давате възможност да обясня при вас за какво става дума. Преди 9 години, през пролетта на 2015 година, бях на едноседмичен курс, организиран от Фондация Америка за България, в Велинград, да ви кажа. На хубаво сега, място. В Велинград, да. Имам предвид в Велинград, в България. Той беше за директори на училище. По това време, между другото, все още, поне за мен, дейността на Америка за България и нейните амбиции в сферата на образованието не бяха много ясни. А те са съвсем ясни днес. Между другото, те са и в голяма степен реализирани. В смисъл, Америка за България управлява Министерството на образованието чрез политически кабинет, оглавява го заедно и с заместник, заедно и с членове на политически кабинет. Америка за България през заедно в час придобива все повече български училища,
придобива ги, имам предвид като ръководство, в това число и с тези конкурси, които преминаха през лятото и през зимата за София на тази, на тази година. И, и сега, по отношение на агентурата и така нататък. Вижте, на много курсове съм бил и всъщност преди този курс съм бил, предишната година бях на едноседмичен или малко по-дълъг курс в, в Израел, в Йерусалим, в Яд Вашем. Много ви се насъбра. Чакайте Америка малко. За България, чакайте Йерусалим. Да. Всъщност, още като учител, през 2005 година бях в Румъния на 10-дневен курс, организиран от Съюза на германските свободни университети. А пък 6 месеца след този курс в Велинград бях в Исландия, отново за 7 дни мисля, че беше, което е нищо в сравнение, разбира се, няма да изброявам тук всички в Скопие, в Охрид и така нататък, в Норвегия, в Великобритания през годините, но последният такъв извън страната беше по покана на Институт Конфуций, двуседмичен в Пекин, така че вие си направете извода. Доколко тия нелепици, които прокситата и възпитаниците, истинските на Америка за България разпространяват, може да имат някаква доза истина. Всъщност, българските учители трябва да повишават квалификацията си, разбира се, трябва да опознават и небългарски опит, чуждестранен, и мисля, че активната част от тях го правят. Но единствено фондация Америка за България и нейните възпитаници си е позволявала да използва това, факта, че български учител е бил на курс преди близо 10 години, слагайки квалификации, като възпитаник, грантаджия и така нататък. Всъщност, да подчертая, че съм възпитаник на две училища в Кърджали и най-вече на Великотърновския университет, Свети Киро и Методий, който успях два пъти да завърша успешно. Добре, аз сега искам да продължим с нещо друго, господин Янчев. Как върви кампанията? Благодаря ви, че направихте това уточнение. То е много важно. Как върви кампанията в Велико Търново и в Кърджали? В Велико Търново и в Кърджали кампанията на Възраждане върви с много високо темпо и обороти. В Велико Търново сме планирали 11 отворени срещи с жителите на 10 общини, като една от тях е двойна в Велико Търново и всъщност е в неделя. Използвам възможността да посоча, че в неделя в музей Възраждане учредително събрание от 14 часа ще бъде отворената среща с Костадин Костадинов. Mm-hmm. Малко след като учредим организация на Възраждане в един от градовете, който сега няма да посоча. До тук сме провели 4 от тези отворени срещи. Няма да го посочите? Какви са тези тайни? Добре, Павликени. Нека да знаят хората от Павликени, че вие ще бъдете там. Правте в случая, да. Исках да има някаква изненада от новината. Те новините покрай изборите не винаги са изненадващи, но тези са приятни, когато се срещате с хора. Хубаво е, че се срещате, но това, което те ви говорят, има ли шанс да бъде реализирано? Тези желания техни, защото ето говорихме за училищата, но трябва да се помисли да се поработи за политическата неангажираност на българските училища, ако има такава. За политическата неангажираност на българските училища? Да. Ами те по закон трябва да са неангажирани, защото Денков, както казах, забрани. Ето сега случая, който вие... Да, и най-нелепото е, че той застава днес, доколкото разбирам, в защита на политическа позиция на цялото това училище МПМГ. Mm-hmm. Тоест, застава в защита на нещо, което той е забранил, а именно политическа дейност от българска образователна институция. Сега, Велико Търново, много са проблемите и в Велико Търново и Кърджали, особено този град, който споменахте, там има села, които страдат от безводие. В Велико Търновско има 26 в момента населените места в областта, които имат воден режим. И всъщност един от приоритетите, които Възраждане имаме за област Велико Търново, е свързан точно с решаването на проблема с водоподаването, на битова и питейна вода. Вие чудесно знаете, че в областта имаме не един язовир голям, не само Йовковци, а имаме и язовир Александър Стамболийски. Замерванията, които
държавните институции са направили на годността на водата, сочат, че тя няма по-лоши качества питейни, отколкото тази на Йовковци. Mm-hmm. Доколкото ни е известно, има и постъпки от страна на държавата. Е, това е хубаво да го кажете, включи, за да се зарадват хората. Да се включи отново, така както беше, язовир Александър Стамболийски в водопреносната мрежа, за да се реши въпроса с безводието и в Павликенско, и разбира се, и до Свищовско дори би могло да стигне. Сега два язовира си, разбира се, два язовира, не един. Това, което е необходимо тук да се направи, просто ускоряване на всички процедури. Ускоряване на процедурите имам предвид по реализирането на свързването на Александър Стамболийски с водопреносната. Какви задачи ви поставят от Кърджали? И можете ли да ги реализирате? Вашия роден град. От Кърджали всъщност задачите, които стоят, са да възвърнем, българското управление на града. На този български град. Mm-hmm. Имам предвид по един безспорен начин. Да освободим поне един, а защо не и два мандата, от петте, които законодателството е определило за Кърджали, за кандидати от Възраждане. Това е първостепенна задача. Mm-hmm. Разбира се. Възможно ли е да бъде постигната на тези избори поне един? Тъй като това, което се случва с ДПС-тата в момента е уникално като шанс, mm-hmm. То ние смятаме, че и тъй като веднъж вече сме имали народен представител от Възраждане от Кърджали, е напълно постижимо да имаме отново, така както беше в 47-то Народно събрание. А защо не, ако избирателите наистина, всички граждани, независимо от техния етнос, независимо от тяхната религия, излязат и гласуват като отговорни българи. И то в такива дялове, в каквито се гласува примерно в съседна Турция или пък в Руската федерация или дори в Нидерландия, а имам предвид 70, 80, 90%, защо не и 95%, то тогава, господин... Защо, господин Колев? 95 е много. Ние да достигнем поне... А в Турция не се оплакват, че е много. Турция, да. Добре. 78. 80% е напълно, напълно постижимо. И тогава това, между другото, да това ще обезмисли. Ще нулира. Ще занули. Целият този корпоративен купен и така нататък вод, за който и в момента има огромни съмнения и данни, че се случва. Не всеки избор ги има. Не, в момента са много огромни. Добре, причините са ясни. Имаме една минута. Да. Мотивирайте избирателите да гласуват с вашата бюлетина. Ние го казваме ясно. Стига експерименти. Време е за Възраждане с номер 12. Насякъде в страната за кандидатите на Възраждане. Защото ние ще защитим българския лев. Ние ще внесем отново и отново решенията на Народното събрание за провеждане на референдуми, както в защита на българския лев, така и за членството на България в НАТО, така и за американските бази, което всъщност е националният ни интерес и е най-демократичното нещо, което можем да направим. Българите да решат. Благодаря ви. Благодаря ви за гостуването. Желая ви успех, господин Янчев, на вас и на всички ваши колеги. Благодаря, господин Колев. Купуването и продаването на гласове е престъпление.